Здравейте! Да, много тези традиции, за които разказахте в студиото, все още са живи. Дългоочаквания 2 февруари вече е на лице и хората се подготвят за празника, заклани са петлите и да, наистина, в всички дворове вече са опръскани с кръв. Ние сме на гости на Леля Радка Янчева и вече тук празника е започнал. Бухчите са готови, носиите са сложени, пандарите са извадени и влизаме, за да видим как върви празника. Заповядайте с нас. Ето ги и жените, ето и Леля Радка, нашата домакиня. И хубави гости, Боже, Боже, добре да сте дошли на този хубав празник, баш на мешката рожба. Наистина е много хубав празник. Нека да кажем какво се прави, какво правите на този празник, какви традиции спазвате? Ох, какво да ви казвам, традицията аз се помня още като бях малка, много малка, защото в нашия дом, където съм родена, моята баба беше селска баба. И от тогава до ден днешен, нито един ден не е било да няма петля оден на село. Виждам, че в косите ви, на всяка една от вас, има перо от петел. Защо? Има, защото това е гордостта, че си мъжка майка. Женските майки нямат право да носят петли. Петлево перо. Само мъжките Само майки. Само мъжките майки. Тоест, едно перо, ако имаш едно дете, или... Ами, не сега, някой си слага, че две и три, ама като се вижда, че си мъжка майка, по който се интересува да ходи и да пита колко деца имаш и какво е що. Знаеш ли да ви кажа, по едни години петлево ден беше забранен. Обаждаме се една приятелка от Горен Чифлик. Рада са към да ни прати петлев ден, събрали се партийни, а нам какво? Река какво? Кущет да ме обесят. Пратиха жените на лузята, и, ама ние се организираме, си го знаем, ще има, не знаят всичките, че е забранено, аз не им казах. Ходихме, намерихме гайдаря на 2 км от селото на... беше той при овцете на кошарата. Тръгна с нас, додаха си и други. Такъв петлев ден не е бивало, дети ма една дума, с жар. И какво? Нищо после. Мина си, замина си. Важни са традициите. Важни са, защото няма ли традиции един народ? Няма ли ги тези красоти да ги запази във веки веков? Това не може да бъде народ. Така, това сега ли? Какво трябва да се направи? Сега най-напред булките трябва да додат. И тя, както вижда, че са събрали, има още някой да дохарят, ама дали ще додат, дали няма. Ето, ето пристигат. И още пристигат с бухчите. Ще покажем и какво има и в бухчите. Ето ги. Най-сетня маратка, какво става, никога не си го правила той? Хием, закъсня, пуста и патка я насадих. Тя да вземе да става, да ляга, че река да и да я захлюпе и да става. И река, хайде пък ще тръгна. Трябва, петлев ден, а си и петлев ден. Хай, замрече се. Гледай сега, ай, дар. Антей, тя с момченце. Тя с момченце, дето ги имаш, трябва да има някако. Пак и аз колко меки, къде аз ти чакал, каква фортуна, знаеш ли? Знам, Боже, знам. Сега... Аз съм закъсняла, ама да ти подаря тъс турбичка, да сбираш вътре парите. Ух, ти колко съм много, ще ги сбирам дано да се напеем вещи. И тук също има една традиция, в момента те си взимат какво? То е биволи глоква. Силни, най-силните, дето теглят биволите, това са орехови ядки с мед. Да се подслаждат булките, да бъдат още по-здрави и силни и по-много деца да раждат, да се продължи рода човешки, мъжките рожби, да продължат живота в селото, защото всяко едно момиче да дойде от друго село, в нашето село. Да се приберете момичетата, хубавите девойки. Да. И сега? И сега, след като додаха всичките булки, трябва да вземем да прокадим за здрави. Да се раждат много деца и тъй. Ще запалим свещта, синките булки ще се вземат от моята свещ. Ето сега и тази традиция. Айде сега ще им подаме, просягайте и си вземайте и ще си разподадете на друга за здрави на мъжките рожби. Днеска е ден на мъжката рожба. Ако няма мъже,
няма да има род български, да знаете. Айде от другите се запалят, аз ще турят. Да, нека от другите да се запалят, за да не губим време, за да продължим със следващия ритуал, който трябва да бъде направен. Мога ли да си взема едно от перата, да си сега сложа и аз в косата, защото и аз имам мъжка рожба. С девет пера. С девет пера ще ме закича. Вече не дошла на гости в такъв хубав ден. С девет, е толкова деца нямам едно, но... Няма. Ето, пожелавам ти още едно да имаш. А, така ли? И още едно. Молодичка си, ха да видим как ще го забучаме. Ето, готово. Айде сега и аз да съм с перо. И сега булките, като си запалиха, това трябва да си разподадет. И на бабата ще подадет и ще пракадими с тамян за здраве. За здраве. Синкото се прави, да знаете, за здраве на хората. Тогава прикадяването да видим. Имаме ли готовност за прикадяването? Нека да се разподадете тогава. Хайде да се живи здрави. Мъжките ви рожби. Да паричка. Да, паричка трябва да се сложи на свещ. Да покажем, да, и паричка на свеща. Паричка на свеща, за да се здрави в креста мъжките рожби. Да дигат всичко, да носят, да са корави. Ей, годи и паричката. Какво трябва да присъства на масата в този ден, на петлюв ден? Какво сте приготвили? Какво има в бухчите? Рано жените са станали, от снощи са се заклали петлетата и сутринта рано са станали, са ги сварили, направили са баница, упекли са питките, натъкмили са се от хубаво по-хубаво. Хайде, живи и здрави! Господ здраве да ти дава! На вас да дава Господ здраве на всичките! Всяка една жена трябва да подаде на бабата. На бабата и да си разподадат помежду, на три жени си подават. На три жени. Жената паричка да ми е здраво, детето. Да си жива и здрава. Добре. И, нека да кажем още нещо любопитно, че тук носиите са много интересни. Само тук има такива носии. Едно от нещата е, че ризите са синкави, защото предците на тези жени са били дервенджи, те са били пазители на прохода, сключили са договор с Османската империя, плащали са им, за да минават керваните и да пазят керваните, когато са минавали през прохода и за да бъдат белязани, техните носии са били синкави. Нещо друго, което е интересно, е самата кича. Да. Нека да кажем за нея. Тя сега е модерна. Кажи, Янче, за кича. Кажи, Янче, за кича. Ами, кичата, това е също част от костюма на нашия народ, тук на нашия род. Тя се състои от кити, това се нарича кит, който се прави по много интересен начин и по много труден. Тъканието също е доста сложно. То се тъче като тези китеници. Тази дреха, за нея тя по принцип се носи от по-възрастните хора и не е така част от костюма на жената, а по-скоро е като всекидневна дреха и дреха за ходене на работа. Много е удобна, защото когато вали, водата се стича по китовите и не мокри гърба и изобщо не мокри жената, тази, която я носи. Но само тук, в този край, ваяците носят такива кичи. Тук носят ваяците, ама аз ходи, кога беше на Варна и сварих в един магазин и една женичка и вика, много са модерни и много са удобни. Кичите, тъй, че навсякъде ги носят. Нашата носия им харесва, защото всяка една жена, какво е заварила от своята майка, от баба, тя си е доправила, прави за снаха си, правят нашите жени и за внучките. Нямаме нищо купено, нямаме от държавата един лев даден, за да кажем, той е държавно. Всичко си е наше и по този начин ние си го запазваме. И вие мило. И, разбира се, ако знаеш колко нафталин слагаме и как си ги пазваме нещата и всички жени, много се радвам, че ето тук имаме женичка, която е от Варна дошла, комшийка наша и веднага се присъедини към нас. Имаме едно момиче от Родопите.
И от Родопите сте си взели тук жена. Добре, наистина виждаме, че празника продължава. Така или иначе, празникът продължава. Видяхме как, какви традиции са спазени, се спазват все още тук. Но ми се иска така да завършим и с, тъй като и в студиото това се коментира, че и много песни се пеят на този ден. Така че, нека да чуем и една песен, която... Първо на здрави да кажем, защото човек е да я пил не може. О, как ще пием, а то гледай какво напрашам. Ам то прашка за песен са изважда. Хайде на здраве. Хайде на здраве и нека да чуем една песен от село Солник. Ти има силен глас, път мисваш тебе. Тя първа да викни, че ни подир нея. Стоян, байка си думаше, мо мале, мо мила мале, да стане.